много добре, мирише ми на хубаво. Лавен, морски бриз, това е много приятно. Хареса ви и бихте желали вашия дом да ухая така? Абсолютно да. Нещо цитрусово. Лавен, бих казал основен и приятен аромат, много наситен, на пролет, на цъпъчи цвечета и дръвчета. В която цели неприятен хаос. Сериозно ли? Цели премахва изцяло. Страхотна. Може да. Оле, ле, се ме предате. Сутрин след някой сериозен купон може да ни стане. Замазвайте последствията от него.